Drži go Viki, drži go to. Браво, Дианский! Разрыви се, че ти вкараха трети гол. Аре, Леопардо! Блядь.
Lele. Ale vidíte, že ste v karali. Ne se vyždeš, neboj se. Ена, и накрася се тиха да изпратят някой. Аз вече почнах сам да си говорим. Семи цел мач му се подиграм на техния вратар. Ева те тупнем, че ще умреш, бе. Некой кечик. Само седи ми му се подиграм на то смешно. Чаче, аз все пак съм камерамен. Братикът му е толкова забавно, да той я снима. Хайде още един са. А та преидва, кой кара го? А? Деански? Или май некой го настъпи то на куца. Изкарали са Митко. Кой влезе на негово място? А, Анди. Стрижи.
Викаш тука да си поудя сам. Бех решил, че ме е напекло слънце. Арве, леопардо! Браво, бе, Лео. Ял Анди как набира. Аре, Роска, млади. Изпаднал кората на Дански. Ту-ту-ду. Ето го пристига. Его Юката с петичката къде притръчва. Ей са влезна вътре на наказателното. Айде, Юка! Айде, бре! Връщай се, връщай се! Газ, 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 газ! Тичай колко душа ти дава! Браво, бе, Машка! Това е Михайлов. Де е в тази школа само класни вратари. То, че фана вкара. Аре, Лули! Защо се отказва толкова следно, Лули? Влезна на място на това Вики. Не ги следим какъв игра. Левбек. С кой карат? Десен по принцип. Аре, бе! Длъж! Браво, бе, Филипе! Как се бори то Фико заеби? Аз па без диска не го снимах. Чива ми се сърди. Епа заблял съм си с омаче и...
Е, па снимай ти мач, докато го гледаш. Беги, бе. То техният вратар след третия гол на Деански щеше се раздраве. На ми интервизор, че тогава е мача, бе. Е, гледам го. Ама е много гадно, когато е бъж през очите. Гледам някакви пиксели тук. Аре, Леопардо. Много да рече. А защо нам тако да рече место? Не знам, бате Марти каза, че от тук най-добре се вижда. Е, то на какви опасни шпагати влиза Юлката. Ако му беше потрошил краката, ще да му купим сокче. Аре, бе! Спирайте го! Ти се дразни Юлката. Що? Когато го гледат. Те мен как ме обсъждаха, докато снимаха срещу победа. Браво, бе, Дени! Тис. Кой ти? Те и мен ме коментираха, докато... Па кефеха се само. Само се радваха. О, какво ми се свана краката. Деянски? Епа, Деянски вкара хет-трик, какво повече да иска. Е, защо не изчакат да излезем тук? Що те контрола, брат? Кача бърка с огонь. Браво, Лео. Аре, Люли, ти си. Държи го тус. Помислях си, че нам пари шпагата. Гони, Кико! Денката, бати, пасовете има пада. Чак, чак от там да дадат за тук за нищо. Що па за нищо? Как ми се допази са? Не бе, то ще се вижда, аз съм го нагласил. Викаш, тук е така, камерата самотен, тук си говори сам. Се и ми си лафим сам. Ма гледам да е на ум, защото всичко се чува. И си викаш, то бате мило, нема да спрати некоя. Аз се бех отчал, бях се отказал вече. Викам ми. Аре бе! Браво, браво, нищо не стана, супер! Леко е! Не троши! Бутай, беги, бутай. Бутай, беги, бутай, беги. Килиан Ембапе.
Е, кирам по пенетка. Браво, Юка. Юка да дълго прати на шината. Загъл. Фернандеш. Спокойно. Пакич. Но идване за мача, гледах едни две тига дете какво се къпеха в канала пред моя блог. А? Е, бати. Мале, това па го снимах. Нищо не е станало. Нищо не е станало, браво, Денка. Не беше паверен паза, бе. Нищо, Дени, нищо. Много е лош терен за това тъпо. Нищо, Дени. Нищо не е станало толкова, де. Един гол на 15. Можеш да си излезне с суха мрежа. А, гадното е, че на този терен много гадно тупне. Ти го посочиш само на пал, той тупне на десно и избега. Аз затова много мразим да ми я връщат. Тупиш се на този терен, но са много гадно. Те е много да преценяваш. Бали го. Е, без да си искам. Не беше на ръце. Аре, струши му краката, бе! Аре, Пепка, аре, обърни му глезените. Тя са някаква смешна гидка. Някаква... Аре, гасло! Гасло! Някакви пианти... Абе, там... Мане са тия 26-та. Моите ора. Ма не мога ги фокусирам кои са. Топове сне. Почна псо. Алекс ще вкарай, бати, гола. Кой псо? Ето 18-ката, къде тича от тука до Юли. То вратарен побе. Ще оставам пистолета. Има 5 минути, хай. Айде, че първо замечакам. Чао, Вики. Айде! Thank you.
Bravo caro. E topo fisso vai. Ci sta indi, ci sta indi, sha la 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 la.